Константин Димитров, Джулиана Михнева и Стоян Манджаров от Националния военен университет създадоха софтуер, който може да улавя различните природни бедствия и да информира гражданите за тях, като използва клетките на мобилните оператори. Разработката си курсантите представиха в Международен космически хакатон. В принцип, идеята е да се алармират хората, които са в близост до бедствието, които са най-близко. Също така да се оповестят службите, които да реагират на момента. Още имаме да доразвиваме тази идея. Както казахме, тя се свързва за системата за подава се от системата за безжични аварийни сигнали. Идеята е да се алармират гражданите. Първоначалната идея е да се изработи система за засичане на цунами. След това обаче Константин Димитров решава да използва изкуствен интелект за разпознаване на изображения. По този начин сателитите наблюдават, алгоритъмът разпознава, че има нещо. Например, както при пожара имаме отделяне на пушек. И веднага изпраща информация към наземна станция, която вече автоматично действа. В случай на бедствие системата не изпраща обикновено текстово съобщение, а неизбежно известяване, което звъни докато не бъде прекъснато. Подобна система работи в Съединените американски щати. Курсантите възприемат космическите технологии като голямо предизвикателство и възможност. Относно това, че ние сме от военния университет, мисля, че имаме поле за действие, тъй като и тази идея е свързана с отбраната на страната. Един вид и защитата на населението. Така че може да се измислят, нали, поле за действие с такива сателити. Раздвижване в сферата на космическите технологии се усеща у нас през последните години, твърди Георги Баев. Добре се развива научната дейност, но към момента това не е достатъчно, за да може България да бъде пълноправен член в Европейската космическа агенция. Все още българската индустрия, това е слабото ни място, не използва космически технологии. Проведена анкета сред индустрията, която заявява огромното си желание да използва такива технологии под формата на различни патенти, но също така нямат достатъчно достъп и най-големия проблем – нямат информация. Членството в агенцията би донесло на България възможност за работа по различни проекти с европейски средства. Според експертите от Европа, българският бизнес в момента не е готов за членство, защото няма да успее да реализира добре финансовата помощ.